Инцидентът се разглежда като най-големият по рода си в историята на ядрената енергетика, като пострадали хора и икономически загуби. Повече от 115 000 души от 30 километровата зона са евакуирани. За да се елиминират последиците, бяха мобилизирани значителни ресурси. Повече от 600 000 души участваха в ликвидирането на последствията от аварията в Чернобил. Какво се случи и по чия вина все още се спори повече от четвърт век. Някои анализи показват, че единственият начин да се достигне до аварийна ситуация от такъв мащаб е комбинация от неправилни действия на персонала и конструктивен дефект във водещата част на управляващите реакцията пръти. След инцидента в Чернобил, в конструкцията на реакторите се внасят редица промени, които довеждат до така нареченото второ поколение реактори. При тези реактори е невъзможно да се достигне положителен коефициент на реакцията, което означава, че пред тези реактори е невъзможно да се повторят процесите, довели до аварията в Чернобил. Заради нея световната ядрена енергетика претърпя сериозен удар. Под натиска на общественото мнение от 1986 до 2002 година в Северна Америка и Западна Европа не е построена нито една нова атомна електроцентрала. Предразсъдъците спрямо ядрената енергетика, въпреки нейната ефективност, продължават и до днес. Вече повече от три десетилетия световната общност продължава да се бори с последиците от трагедията, опровергала през април 1986 година твърдението, че в енергетиката има само мирен атом.